Кажи здрасти. Трябва да те разбирам цялата. Кажи тати Трябва да здрасти. те разбирам, да това си хубава. Мишка, Видя ли какъв подарък си мишчица. Видя ли? Мишчица. Ще му здрасти. Събуди се, мишчко. Ей, леле. Стита, Кой се малко събудил? са дете. Върти Кой се събудил? си малко дете. Ти си нахранена, миличко, и ти се спи. Това е наречичко. Кажи здрасти. Здрасти. На мен ми се спи. Здрасти. Не тези страна искам. Не тези страна искам. Да, това е така. Моите малко да го изкаха. Петя. Моята Петя, знаеш ли? Няма да го цялата. Или на гриба. Кой си мораш? Кой си мораш? Нормално. Кой си мораш? Този бебе. Кой си мораш да се мораш? Досаждам ли ти, меличко? Досаждам ти, май. Хайде, спи. Айде, ревни малко. Колко ни прави.